Здравейте хора! Днеска ще играем отново Brawl Stars. Но този път ще играем само на Soul Showdown. Ще направим поредица. Това е първата поредица за Brawl Stars, където ще играем първото, ще играем Soul Showdown, Duo Showdown и Trio Showdown. После ще играем на Gemguard, защото Brawl Ball сме го играли и така. Просто да започваме. И мога да играя само с... Чакайте. Избирам герои, които започват с А. Айде с А. Започваме с А. Ако няма с А герои, които започват с А, ще търсиме които имат А. Мисля, че няма, така че ще играя с в кой има с Лади и Роди. С тях ще играя. Хайде. О, не на Брубол, искам на Soul, да. Нека да видим сега. Ще ти додуваме. Сега е Showdown, след това Duo Showdown, след това и Trio Showdown. И така пак ги дидуваме, докато станат минутите, доколкото мисля да са. Аз така си чакам в крастите, докато се избият. И се въртя, защото може да ми излезе до нещо, което е гадно. Айде по-бързо, де! Добре, айде, съдбата ми казва, трябва да се бия. Но защо? Толкова е скучно. Той изобщо няма никой. О, не! Още! Макс, не! Мечта, плюс 6 купи, не е лошо. Добре, сега с Б. Чакайте. Аз знам някои, които започват с Б и ще играят с... Ето го, Белито. О, магаш, добре. Сега на Duo Showdown. И после Trio Showdown. Това е първата ви поредица по нещо си. И така мисля, че ни е първата. Трябва да ни е първата. Между другото с ето тези сладолечета може да се хилваме. И тях не можем да хилваме, защото са нашите сладолечета. Ето, убихме един. Пази се, бе! Абе, дидей, бе! Защо отиваме натам, бе? Ей! Плюс 9 купи, ей! А, не? 12 купи са. 12 купички. О, и какво ще вземам? 1000! What? Чакайте малко. Добре.
Нека да игра. На Dual Showdown играем, забравих хода, извинете. Просто много се вълнувах за тази поредица. Не, махай се, не. Спайки там ужас, не. Трябва да се хилвам, моята, не. Остави ме! Не, няма. Showdown. Аз се убил, брат. О май гаш! Плюс 9 купи. Не, плюс 13 купи. Майко. Сега ако не ми кажеш, че не съм вдигнал левел на просто. Добре, минал съм до този левел. 1000 парички идват към мен. Ей. Ще играем този път на 3. О, Даун. Така, нека да видим. Ей, кой ще ме напада, бе? Не бе! Трябва ми захилваме. Брато, 17! Взекал съм на... Тима са. Мамо. Шоудаун, трябва да е шоудаун. Кога ще стане шоудаун, бе? Няма ли шоудаун? Ела, ти ще койлата на. Ей, хапуси, ето ги! Хайде, право на вас, бе! Браве! Оле, мале! Плюс 14 купи, майко! Добре. Добре. Това е добре, да. Добре е това. Кимиша кунина Нека да видиме. Ако искате просто да играя Brawl Ball, просто вижте другите ми видеа, защото съм им... не! Защото в другите ми видеа съм играл сам на Brawl Ball. Или мисля, че и на някои други неща. Но завършихме на 4-то място, минус една купа. Това е ужасно. Добре, нека последна игра на Soul Showdown.
последна игра. Нека да видим. Просто. Новия герой го има от... Не новия герой, ами предишния нов герой. И отново се започва... Не, брат, аз няма да оцеля, няма да оцеля. Да мога да не става това. Не. Трябва сами да се убият. Трябва ми и то да го убия. Ето го, уби го. Не, добре, бе. Че много се убива, бе. Уби го! Ей! Не! Те са двама! Шуран! Айде! И завършихме на първо място, както видяхте. И минах всичките мисии. Всъщност не всичките. Не са всичките, но поне минах доста мисийки. И чао от мен, хора, благодаря ви, че гледахте това видео и от мен е чао. Другия път пак ще правиме това. Следващото, което е Джингълът и Джинглеб. И благодаря ви, че гледахте това видео, а от мен чао.